Края на юни сме и имаме последен шанс да си присадим лоза зелено на зелено. Всъщност тая смичка сме я подготвили още февруари месец, когато я рязахме. Ето, махнали сме короната и сме оставили само тези литорасти, които избиват по стъблото, и няколко литораса, които са избили ето тук. За да може, когато ни се прихвани, да имаме потила на къде да си пускаме новата асма. Ето, това сме го правили преди 3 седмици, хванало ни се, а тези са били още мънинки и не са имали достатъчно вдървисяване, за да направим присадка на тях. Но сега вече са ни достатъчно дебели и вдървисени и започваме да присаждаме зелено на зелено. Подготвили сме си калемчетата, ето ги във водичка, на заспали и полусъблудени пъпки, и започваме и самото присаждане. Махаме си всички пъпчици, защото те веднага ще избият и всичката ни сила ще отиде там. И на калемчетата им махаме листата. Предния ден задължително трябва да сме си поляли обилно лозата, за да имаме силен напор на соковете, и когато се сложиме присадките, соковете веднага да ни подхранят присадката и тя да ни засъхне. Особено, както казах, края на юни жегите са много силни вече. Това присаждане може да се прави и в по-късни месеци, но просто самата присадка няма да има достатъчно време до зимата да заздравее, да се вдървиси и да може да оцелее за другата година. Имал съм такива присадки. Правил съм ги юли, август, прихващат се, но просто не могат да озреят достатъчно пръчките, за да ни призимуват. В средата на междувъзлието правиме разрез и след това цепиме с нощчето срещу самата пъпка и си подготвяме клинче от калема, който ще ползваме. Ето ни го и клинчето. Пъхнахме си го. Искам тук да обърна внимание за поляризацията на лозата. Ако тази пъпка на основата е тук, следователно пъпката на калема трябва да ни е срещу нея от другата страна. Ето. И е много важно да напаснем към бялния слой на подложката с бялния слой на присадката. Ето го. Ако подложката ни е по-дебела от присадката, както ни е в нашия случай, тук може да остане кухо, но тук от към страната на пъпката задължително трябва да са паснати. Сега превиваме с еластично найлонче. Пристегнахме си го добре с еластичното найлонче. Тук искам да вметна, че това присаждане е хубаво да си прави в облачно време, както е днес. И сутрин много рано или вечер много късно, защото големите горещини, калема ще ни засъхне веднага и няма да ни се прихване. Ето сега, аз продължавам да се работя по другите калемчета. Може да ползваме калеми от няколко сорта и защо не да имаме лоза от 2 или 3 сорта, както ни е тази в случая. Ето това ни представлява и самото клинче. Искам да погледнете как е. От едната страна е силно подострено и се вижда цялата сърцевина, а от другата страна е много по-леко подострено. И пак срещу самата пъпка. Пъхаме го в разцепа. Гледаме горе да ни се подказва. И също следваме последователността на пъпките и съвпадението на камбялните слоеве на подложката с калема. Тук този си го усукахме и горе, да ни засъхва.
но не е задължително. Не всеки път го правя, само когато ми е по-дълго найлончето, което ползвам. Ето тук този. Не съм го привил. Той си е засъхнал отгоре. Но си е свеж и тръгва. Ето го. Горните присадки искам да си ги направя на копулация. Ето как става. Ето ни го калемчето. Ето ни е основата. И когато ги сложим, трябва идеално да си пасват. Също ги прививаме с еластично или тиксо, или найлонче. Ето тая ще я направим така, а следващата ще я направим на подобрена копулация. Ето ние и подобрената копулация. Тук се вижда много добре, че долното ни е червено. Това зелено и се вижда. Това всъщност е зъбчето, на което режиме. Ето. Когато си направим разреза на една трета от към върха, правим разрез с ножче и на калема и на основата. Така и ги зацепваме. Така хем привързването е по-лесно. Хем и самия контакт на калема с подложката са по-големи и имаме по-голям шанс за прихващане. А смичката ни е готова. Ето, поставих навсякъде присадки. Все пак, ако не предстои серия от облачни дни, хубаво е да ги засенчиме. От обикновена хартия си правя такива цилиндърчета и е така си поставят на присадките. За около 2-3 дена да не ги огрява слънцето и да не ни подсъхват. Ако нещо не сте разбрали както трябва, може да разгледате и другите клипове в канала ми. Там съм обяснил малко по-подробно самите методи за присаждане на асми. След 10 дни искам да ви покажа нашите калемчета. Ето ги. Свежи и зелени. Проличава си кое калемче ни се е хванало, вече е изсъхнало. Ето. Да примахнем всичките ето тези пъпки за спалите, които са ни бутнали с ножче, за да ни взимат силата на калемите. Ето така ги примахваме. Или с ръка. Калемчетата вече си показва кое има шанс да се хване. Това не дава гаранция, че калемчетата ни са хванали, защото вече е много горещо и може да изсъхнат във всеки един момент. Ще изчакаме още една седмица и ще ви покажа пак състоянието им. Ето ни ги и калемчетата, почти 3 седмици след присаждането. Някои от тях се развиват много добре, други по-малко, но също са се хванали. Ето. От тук нататък какво следва? Също да филизиме ето тези пъпчици, които на избиват от подложката. Трябва да ги махаме, за да ни взимат силата. Трябва да привързваме филизите, за да ни ги щупи вятъра. Да пръскаме замана и погледнете найлончето, което използвахме, как започва да се впива, но все още е рано да го махнем. Ще изчакаме още и няма да го махаме нацяло, просто ще го развържим и ще го привържим по-хлабаво, за да може също да ни държи тук местото, да ни го щупи вятъра. Ако клипа ви е харесал, разгледайте и другите ми клипове в канала, които също са свързани с моето хобби лозарството. И може да ме подкрепите, като харесате клипа и се абонирате за канала ми. Чао, лек ден!